В едно от столичните районни полицейски управления има 100 велосипеда, които са открити след залавянето само на един крадец. В момента те са веществени доказателства. За половките крадци е необходима едва минута, за да откраднат колело. Бързите приходи от продажбата правят този вид кражби все по-масови. Преди няколко месеца Венелин паркира колелото си на служебен паркинг. В края на работния ден установява, че велосипедът е откраднат. За съжаление, Венелин не го е обезопасил. Дебелите вериги принципно са задължителни, защото в моя случай, когато го откраднаха колелото, аз се бях предоверил на това, че се намира в гараж подземен с видеокамери, видеонаблюдение и де-факто той беше харесал крадеца първо моето колело, защото беше без верига. Оказва се, че крадците задигат предимно необезопасени колела и много рядко разбиват веригите. Кражбите на колела с клещи са сравнително редки случаите. По-чести са случаите тогава, когато вещта е оставена без надзор пред мястото, където съответният човек е спрял, влязал за секунда, не е обезопасил велосипеда и излизайки установява неговата липса. Венци обаче има късмет. Колелото му живее втори живот, след като седмица по-късно полицията му го връща. Втория живот се дължи на две неща. На лаком крадец, който се върна обратно да открадне друго колело, и на полицията, която все пак свърши работа, защото ако не бях се обадил, посмъртно нямаше да мога сам да си го издира колелото. Затова и от полицията призовават да пазим гаранционните карти и документите за покупката на велосипеда, за да може намирането му да става по-бързо. Тогава, когато полицията по никакъв начин не е уведомена, за тези деяния не се води досъдебно производство. Колеги велосипедисти, подавайте жалби и след това с общи усилия извън жалбите да помагаме на полицията, за да може да се намират колелетата. И все пак, отговорността за запазването на колелото остава изцяло на собственика. Затова се снабдете с дебели вериги, които поне могат да затруднят апашите.